Добре дошъл, дошла в канал Маринета и в тази свещена медитация с Архангел Михаил, ангелът за защита, сила и божествена истина. Тази медитация е създадена за да те покани към светлината, да те обгърне, да те защити и да възстанови вътрешната ти сила и мир. Ако усещаш страх, напрежение, умора или нужда просто от подкрепа, тази медитация е за теб. Позволи на Архангел Михаил да застане до теб със своя светлинен меч, да пречисти енергията ти и да изпълни около теб с мир, смелост и увереност. И позволи на Божествения ангел да работи за твое най-висше благо. Той е тук и сега и ти защитава. Ако тази медитация докосна сърцето ти, можеш да подкрепиш канала с харесване, коментар или споделяне, за да може тази светлина да достигне до още повече души. Благодаря.